Thank you.
тъпко, но аз решил да се пробвам на един инструмент, който виждате пред мен. Решил съм да стана световно известен музикант на пишеща машина. Искам да се науча така хубаво да свиря, и вероятно малко съм се понаучил, за да изсвиря едно произведение, което се казва нещо като концерт за пишеща машина и оркестър. От Верона Андерсън. Не е отпускал ли?
1100 на години. Тя, между другото, разказва със сибирски зимни картини, когато в неговото детство това е прекарало в Сибир, след това емигрира за Америка и става един от най-великите американски композитори. Всъщност, сибирските картини иллюстрират една от най-популярните американски коренни песни. Thank you.